втори епизод на Ice Village Minecraft. Драго и Влади Г. Сега ще ви покажем някои неща. Сега ще се развиваме. 15 минути след като пуснах другото, сме се поразвили още младичко. Правили сме някои други тук неща. Сега ще направя меч. Така. И може би... Здравейте, дами и господа. Аз съм Владимир и днес ще още един меч. с моят най-добър приятел Виктор. В момента и моя приятел също си има канал. Неговия канал забрах как му се казва. Но все пак двамата ще играем и ще заснемаме. Сега аз ще отидам пак направо. Кончета ми трябват. Да. И това ще ги убия. Това е втория епизод на Ice Village Minecraft и Драго. И в момента аз сега ще се отдалеча малко, защото ни трябва много спешно дърво, камък и всякакви други неща. Аз ще отсека няколко дървета и ще почна да си правя моята къща в кладенеца. Ще сложа табелки и ще ви покажа как може да си направите вие къща от кладенец. Ако, например, играете в сервер и не искате хората да ви намерят и да ви убият, е много лесно. Може да си направите там къщата. Това дърво ще си го разделим ли? Не. Защо? Не трябва. И не също. Сега, като отсека още малко дърво, ще направя къщата в кладенец. Сега отивам в моята къща. С моят приятел си направихме една къща. Не сме направили, просто я намерихме тук в селото. Само че той, понеже много обича сераните в Майнкрафт, и я направи къща за серани. Само че нещо там, къде ще си правя. Къщата има зомбита. Това трябва да ги убием. Има и крипър, който гръмна във водата. Сега, след като умре зомбитата, вече може да почваме да правим къща. Аз идвам ли? Не. Толкова днес много дълбок. Влади да се имаме проблеми. Сега пък как ще излезнем? Много се прецакваме. Много тонче мисъл там. Ти имаш нещо. Зомби гладно. Няма да ми биваш сераните. Изгубих 2 дърво. Ще ги върна. Така, сега отиваме тук. Се прибереме. Защото мен малко ме е страх. Него от всичко го е страх. Много ме е страх от всичко. Когато пак
спрях да ходи в мината, защото можело някой зомби да на лицето и да го убие. А къде ни е къща? Ето я тук, бе. Къде? От 5, бе. Виждаш и от 5 Ама това е купчета. много малка, бе. Тега ти е малка. Еми да, по-малка е и от... Да. Влади, имаш ли камък? Имам едно купче само. Защо ми взе? Какво съм ти взел? Много си лош. Ама аз нищо не съм ти взел. Вики, аз къщата ни да бъде в кладенеца на двама ни. Добре, лош. Защо си ми взел цялото дърво? За да направя още. Дай. Ела в кладенеца. Ето това тук е такова. Влади, ти си взел цялото дърво. Ела в кладенеца да го... О, май гад. Сега ще го направим. Взимам кепка. Грозно зомби. Дай го ти. Тук да е? Ето го. Аз трябва да щупа табелките ми. Ти колко табелки тук си наслагал. Ами да бия зомбито. Има 2 зомбита. И едното е зомби такова селянин. Ето там. В кладенеца? Не. Идем в кладенеца. Така се отиваме надолу към кладенеца. Ето той малко ми попречва. Ма не ни стига дъха. Влади, аз предлагам утре сутрин да го правим това. Вики, махни се, аз слагам купчета. И после ще ги щупа. И няма да има. Първи се. Маса музика. Нямам табелки. Маса музика чу. Оф, мале. Мене спале има една табелка. Краднах моя, защото съм лош крадец. Сега. Така правиме. Правиме така. Добре. Сега за един меч една пържолка. Мале. За стълбички. Тук влезем зомби. Аз какво да направя? Не мога нищо ти помогна. Аз съм на половин сърце. Браво, аз компот ли да ти отворя, защото в момента нямам такива. И пред вратата, дами и господа, има с меч, железен меч. Неко си гадно зомби. Ето, така ще направя. Ще започна да го удрям. Това зомби ме уби! Влади! Какво да направя? Компот ли да ти отворя? И мене ме убих. Ето на едно и също място. Ти къде си? Сега идвам, аз съм в фонтана. Аз бях в кладенеца и там на купа си бях на водата. Виждам селото аз. Почти. Леко го излагах.
Има зомби, който идва към тебе, Влади. И не мисля, че е много дружелюбно. Пукаме. Той няма да ме настигне. Ти си по-близко. Сега трябва да се върне. А, две зомбита! Тук има коне. О, Да. от... Грозен скелет. Той скелет има някакви дрехи. Специални стрелби. Как се полетва тук? Аз умрях. Скелета ме уби. Трябва да си направим легла. Да, ма тук няма вълна. Не, ние имаме всъщност една вълна. Северните да не бяха правили тези килими, а бяха направили вълна. Аз излизам с меч. И от това зомби какво иска? Лошо зомби. Тъм ще да кажа с убийство. Така, тук що зомбите умря. О, но виждаме един лош скелет. Аз забелязах, че има някакви нови зомбита и нови скелети. Да, това е скелет и ми даде една специална стрела. Да, ма не бе, това е като... Не като ендермена, като това с белите очи. Такива са му очите. О, не! Дами и господа, забележете. А, тук има зомбита. Лоши зомбите има тук. Вали сняг. Не. А Вики, това замръзнали и изкалили са дървета или какво? Не знам какво е. Аз идвам. Една овца избягала. Сета. Зомби с метален меч. О, това е зомбита с метален Да, меч. той е в кладенеца. О, даде ми метален меч. Я? А, не ми даде. Аз си помислих, че ми е дал, а той не се е раздял. И жалко. Доста жалко. Добре, аз сега се прибера в къщата, да оставя специалните стрели и другите неща, защото те ще ни трябват. Сега този епизод ще бъде сбиене на скелет с зомбита. И така. Тук ще ми се преведя едно жиленце. Я да видим тук тази овчица. Вики, може ли да ми донесеш стълбите, които аз направя? Ай, аз ги използвах в печката. Те са ми за кладенеца. Еми да беше казал. Аз ги използвах за печката. Сами направи тогава нови. Добре. Не мога да изрезам иначе от този кладенец. Еми имате ми и затова имаш само трички. Само ти кажа, че за тези стълби моето дърво използва. Не, твоето дърво е в мене. Много си лош, виж. Ма нали ти правя къща, бе? Влади, имаме 1%! Дай. Мале, я зарежали се. Добре. Ти колко процента имаш? 9. Добре. Кажи го. То. Лоша овца или пък такова. Не е добре тук да се размотавате.
Мани. Вече не сме чак толкова бедни за храна. Що? Знаеш колко храна вече? Добре, не. Само това, ама има и печено. О, всъщност ще си направи бутушки. Кожени? Да. Ама нали знаеш, че тази броня не е само за тебе. Коя? Бронята, дед намери в съндък. И какво за нея? Не е само за тебе. Да. И какво за това? Ами казвам ти, че не е само твоя. Ей, знам. Вики, аз съм в кладенеца и гледай колко съм надълбоко. Погледни. Чакай, първо да излезна. Да затворя вратичката. Наистина. Ще ми донесеш ли моите факли и неща? После. Аз не ти знам нещата. Факлите, стълбите Това бяха единствените стълби. и направи нови. Ма то ние нямаме. Направи, ти казах. Абе нямаме такова дърво! То ти вижда се чеш. А що път ти да ми дадеш моето, че да ти направя? Защото не мога, аз съм в кладенеца. Няма да хода да се чуй, само ти кажа, че тук стрели няма. Аз ме стрели такова. Не килиби. Факли. Нали аз сложих по стените, бе. Ма и тук трябва. Ето, ще ти дам. И мога само да е факличен. Това го мразя. Ето ти имам само една.